И не забравяйте, вие следва да бъдете представени в светлината и от светлината тази светлина да се разпространява към мрака, а не да потъвате в мрака, защото има много мрак. Тоест отново, ако говорим за състрадание, ако говорим за милосърдие, ако говорим за посветеност, предполага се вие да сте посветени на светлината, да сте обърнати към светлината и да раздавате, дали ще бъде образно или директно, свеща пламъка на останалите, на които им е тъмно. И ако чувствате, че вашите близки се нуждаят от тази помощ, тези, които са преминали в отвъдното или тези, които се наричат, примерно, което току-що много представили се, това предполага, че вие насочвате постоянната си молитва за тях. Ясно, че ако става въпрос за задушница, обикновено е минала 1 година. Това, което знаем за чисто, как да кажем, нов случай, или съответно скорошен случай на загуба, ние се предполага да опроводяваме благослови, имаме молитва, което определено всъщност е енергийна формула, светлинна формула. Ние използваме светлинна формула според традицията, която следваме, според християнството. Естествено, щом говорим за душница, става въпрос за християнство, значи макар тези ритуали да съществуват и на други места, се предполага да използваме Христова формула или християнска формула, която е предписана в църквата. Повторението на тези молитви 3 пъти или 4 пъти или 1 на брой пъти, естествено, ако имаме предписание от Отец, той трябва да ни каже колко пъти да употребяваме тази молитва, но ако нямаме връзка с конкретен наставник в църквата, ние просто повтаряме тези молитви, минимум 1 път, естествено. Желателно е да използваме на глас формулата, т.е. да използваме на глас формулата е важно. И не забравяйте, че Словото е велик инструмент за пречистване и съответно за опроводяване на светлина. Тоест, ако ние имаме да се грижим за своите близки, това е времето, в което да произнесем определен вид формула за тях. Това може да се случва в църквата, може да се случва и в къщата ни, може да се случва естествено на самото гробно място. Не забравяйте, че вие имате да носите пречистващата светлина на гробното място. Там иначе е достатъчно мрачно и е достатъчно изпълнено с нисши енергии, с енергии на гниене, на загуба, на смърт, на тревожност, на тягостност. И съответно в тези случаи се предполага ние да носим тази структура на светлината. Това да бъде осъзнато. Не случайно се прави точно кръст, не случайно свещенослужителите използват определен вид технологии, това са съвсем точни геометрии. И въпреки, че ние не сме овластени да правим това, е желателно да имаме разбирането и да имаме отговорността. Това е отговорност пред нашето пространство, това е отговорност пред семейното ни пространство, това е отговорност пред нашите близки. Така че ако вие естествено нямате възможността да изпълнявате даден вид формула, може дори да си вземете, в момента всички имат мобилни телефони, всички имат смарт телефони, т.е. има възможност да пуснете определен вид песнопение. То не замества живия наставник или живия свещенослужител, но все пак ви дава определен вид вибрация. Ние лично ползваме такъв тип формули и ги пускаме на самото гробище. Съответно, вие носите пречистени храни, пречистени свещи, благовония. И тези свещи благовония се предполага да послужат. Не забравяйте, вие не предлагате храна на умрелите, вие не предлагате някакъв вид служене на неживите. Вие предлагате на Бог и остатъка дарявате за благото на своите близки. Когато подготвяте, например, храна, вие я приготвяте за човека, за да получи той от благото на тази храна. Но тя самата бива осветена чрез вашето посвещаване на Бога. Вие предлагате храната на Бога на това ниво на божественото, което обожавате. Обикновено то е олицетворено на вашия олтар. Вие имате икони, примерно, имате определен вид изображения на Бога, имате определен вид вярвания, определен вид традиция. Това пак е структура и се предполага вие да предложите храната и да подготвите храната съобразно този вид структура. Съответно, ако слагате храна пред вашия близък, който си е заминал, примерно пред снимката му и на гробното му място, където тялото или останките на тялото се съхраняват, то предполага се вие първо да сте предложили храната на олтара. На домашния си олтар, например, на семейния си олтар. Като минимум може да произнасяте молитви Господи Исусе Христе, Сине Божий, нас помилуй. Примерно този принцип, тази формула. Може да използвате Отче наш молитва.
Може да използвате дори само Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Енергия, която е свързана с вашето умиротворение, енергия, която е свързана с вашата хармонизация, с вашето, как би го нарекал послушност, би го нарекал смирение. Когато вие сте смирени и сте послушни, как да кажа, не в негативния смисъл на тази дума, в положителния смисъл на тази дума, т.е. вие сте пробудими за Божествената светлина, за Христовата светлина, тогава се предполага, че тази светлина по-лесно преминава през нас, през вас. Съответно, оттам тази светлина, когато вие посещавате храната, която предложите на ултара, тя се изпълва с още повече светлина и в последствие се предлага, след като се прекъсне предлагането, се предлага на нашите близки и съответно на тези, които не са живи. Okay? Накратко е това. И винаги можем да се молим за душата, независимо, че човека не е на място, ние можем да кажем, естествено това не е ортодоксална християнска формула, ние можем да кажем: Господи, благодаря ти, че благославяш тази душа. Благодаря ти, че благославяш и казваш името на своите близки с божествено опрощение, с твоята божествена милост. Благодаря ти, Господи, че благославяш името на нашите близки с божествена светлина, с божествена любов, с божествена сила. Благословени да са всички наши близки, преминали в отвъдното, благословени да са всички предци. Може да кажете: благословени да са моите родители и конкретно по имена. Благодарим за опрощение. И да чувствате светлината, която преминава през вас. Ако не чувствате, няма проблем. Ако чувствате, чудесно. Насочвайте светлината. Може да си ги представяте в този момент. Ако имате образ за тях, любим ваш образ. Ако си спомняте щастливо събитие, което сте имали заедно. Може да си представяте точно това. Не забравяйте, че когато вие изпитвате това умиление и щастие, тогава тази връзка помежду ви е по-силна. А по силата на ума и по силата на любовта, тази светлина, тази енергия, както и да наричаме, достига до тях, където и да се намирате. Може да правите това преди, по време на, след, ако имате събитие свързано с напускане, т.е. смърт, изпращане, погребение. Обикновено са 3 дни, 9 дни, 40 дни, 3 месеца, 9 месеца, знаете. Тоест, което може да правите служене към свои близки, ако те са ви важни, баба, дядо, майка, татко, партньор, тогава може да използвате тези формули в това време. Сутрин, обед и вечер, в момент на прехода е подходящо. На глас. Може да усещате понякога, че не може да говорите на глас, може да усещате, че естествено да наблюдавате, че плачете, ридаете, но това е целебно. Поне за вас е целебно, за къщата ви също е много важно и за душата е важно да достига до нея тази светлина. Така че всичко това е мрак, който напуска вашата система, така че дори да не се държите по начин, по който смятате за уместен и неочаквано за вас, то най-малкото трябва да разбирате, че това е форма на очистване. И това очистване намества много неща. И така, минимума е 3 дни продължителност или 9 дни, ако имате възможност. Особено по време на прехода това е много важно. Съвсем малко ако застъпим, ако вашия близък си отива сега, желателно е точно в този период да произнасяте молитви с него, за него, при него, физически. И по възможност да произнасяте молитви при неговото напускане, физическо напускане. По този начин може да се каже, че осигурявате канал или осигурявате образно казано тунел до светлина, както искате, портал. Вратите са отворени, когато вие правите това свещено служение. Святите личности се казва, че могат да осигурят този портал сами за себе си, да поддържат тези двери отворени, а задачата на наследниците или съответно на децата е те да поддържат това служене за своите родители или съответно за своите прародители. Ако събитието е отдавна, естествено, вие може да го правите с минала дата. Ако чувствате по правилен начин до този момент и не сте изпълнявали правилното служене към своите напуснали близки, то това е момента, в който да го направите. Никога не е късно да се помолите. Съответно, вашата молитва, молитвата на близките е възможно най-важната молитва, която може да достигне вашите предци и напусналите ви близки,
когато питате, примерно, духовни учители, те ще ви кажат, че вашата молитва може да бъде по-силна дори от тази на святите личности. Така че, естествено, давайте имената за прочитане, включвайте ги в литургии. Може да бъдат 40 литургии, желателно е да бъде в дълъг период от време, особено ако чувствате, че има нужда. За покойници, съответно не забравяйте, че е важно за очистването на близките, които са останали, да се дават имената на живите. Това обикновено е отделен списък. Ако имате възможност, не си мислете, че това е нещо, което е лошо, напротив, това е форма на невежество, да смятаме, че е лошо да се дават пари за тази цел. Това е форма на дарение. И дарението се прави в името на близките, които си отишли. Така че всъщност е изключително добро служене вие да оставите своите 15 или 20 лева в църквата, за да могат отците да четат техните имена в литургиите. Така че това ви съветваме. Мислим, че за сега стига. И желаем успех, естествено, в това служене на всички. Не забравяйте, че всъщност служенето в светлината е една от основните ни мисии.